сигурност на тебе са ти разправили, че тук това се случва по няколко начина. Обяснявам ги набързо. Първият начин това е, че ние в тези 12 занятия ще си говорим за храните и напитки. Ние ще си говорим какво е гликемичен индекс, ще си говорим какво е протеин, ще си говорим какво е захари и какви захари съществуват, ще си говорим какво е мазнини, ще си говорим годно до и четем колко калории има. Ама това не е достатъчно, защото ако някой ти е казал, че на тебе ти трябва 2000 калории днеска, половин килограм захар са 2000 калории. Така че ти можеш спокойно да си ядеш половин килограм захар и да си вървиш. Така, ще си помагаме как правилно да поръчваме в ресторант, от гледна точка на потребните ни за нашия организъм храни и структуриране на калориите, и ще си помагаме в този формат, обменяйки си, ако щеш, рецепти с Нежи, как да готвим и как да правим любимите си ястия такива, че да са и полезни. Освен да са красиви, освен да са вкусни, освен да са престижни дори, така че да бъдат и полезни за нашите тела. Това е, което се отнася за храните. Сега, искам да ти нарисувам нещо и със сигурност, тук чух много хора и ти предлагам всеки да си поставя една такава цел, че това, на което със сигурност можем да се научим, как да редуцираме теглото си. Като казвам да го редуцираме, може да го редуцираме във всяка една посока. Защото вярваш ли ти, че рецептите не работят? Рецептите, диетите. Кой вярва в това? Не работят. Добре, или ти вярваш? Временно работят. Временно работят? Да. Добре. И сега ще кажем защо. Виж, аз ти предлагам от този момент нататък ние да забравим това понятие. Защото той има енергоинформационен отрицателен характер. Временно работят, т.е. това е някакво ограничение, което ограничение работи за определен момент, но аз предпочитам на всяко едно тяло да гледам като на една перфектна система. Една перфектна система, в която е заложен механизмът за саморегулация. И колкото повече узнавам за възможностите на нашите тела, толкова повече им се възхищавам как въпреки всичко, което ние правим, те да са болни, да са неспособни да работят нататък, с огромното количество неправилно структурирани калории, с които хванем всеки ден, с абсолютно занемарения двигателен режим, който ние правим, с абсолютната безразборност на мислите си, т.е. ние не си контролираме какво мислим и какво хвърляме в нашите уста, въпреки това нашите тела са цели и се развиват много добре. А представи си, ако много мъничко ние направим, и сега ще се опитам да нарисувам нещо, да си представим, че ето това е нормата за правилно хранене. Като казвам правилно, разбирай, правилно от гледна точка на организма да се чувства добре, да е добре балансиран, да има много енергия, да изглеждаме стройни и да сме винаги в добро настроение. Какво повече ни трябва? Нали така? И ако това е нормата, в тези граници да приемем, че това е максимума, а това е минимума, то ние от нещо приемаме много повече, отколкото имаме нужда. Какво приемаме повече, отколкото имаме нужда? Захари. Да ги наречем прости захари, добре. Мазнини. Какво още? Алкохол. Сол, някой каза, да кажа? Сол, добре. Цигари ли казвате? Добре, хайде, добре. Ето да, пример. Добре, какво още? Какво още повече? Лекарства пие много повече, отколкото имаме нужда. Сега, нещо, което най-вероятно тук го няма, това са хормоните, които ние ги приемаме в съвременната храна, за да бъде толкова силно, модерно развито животновъдството. Много хормони се вкарват в храната.
хормони, пестициди, емулгатори, овкусители и така нататък. Всичките тези добавки ще ги наречем. Да. Добавки. Със сигурност ние тук изброените елементи прекаляваме, нали така? Някой има ли да е на друго мнение? Съгласни сме, нали? Да. Окей. А какво недовзимаме? Вода. Само за хранене. За хранене какво е? За другите удоволствия не. Така. Добре, за храненето. Какво недополучаваме? Какво не додаваме на нашия организъм? Витамини, минерали, добре. Баластни вещества. Така. Баластно да го наречем влакна. Влакна. Трици. Ясно, да, тук го наричаме така. Протеини каза някой. Да. Вода. Вода. Добре, кислород. Кислород, той е стил. Добре, какво още? И светлина не е достатъчно. Добре, хубаво. Сега, обърни внимание. Синтеза. Обърни внимание, не, съгласен съм с теб. И сега обърни внимание какво ние ще правим от тук нататък, докато се забавляваме. Ние ще търсим такива подходи, ще създаваме и ще обменяме между себе си такива инструменти, благодарение на които това, което е тук в повече, максимално да го намалим, употребата, приемането на тези елементи, и в същото време максимално да увеличим това, което ние сме единодушно, че недополучаваме. Съгласен ли си ти да го правим това? Добре? Ами, аз мога да ти кажа, че ние вече го правим. Някой написа вода, ето ние вече консумираме вода. Така ли? Сега, единственият недостатък, като консумираш много вода, че ще се наложи по-често да ходиш до ВЦ-то. Не се притеснявай, защото повярвай ми, по-приятна разходката до туалетната, отколкото до аптеката. И най-често е по-ефтино. Така че, ако на някой му трябва, ако има потребност от това сега да го направи, може да се го направи спокойно, без да чувства нуждата да търси разрешение и така нататък. Сега, ясно ли е това, което тук го написа? И всички сме единодушни. Няма някой, който да е на друго мнение, нали така? Да. Окей? Значи, моята задача става много по-лесна, да се забавляваме много по-просто, от гледна точка на храните. От гледна точка на хармонизация на личността, това е другата плоскост, която е правила. Другата плоскост на нашия тренинг. Сега това звучи много объркващо, нали? Хармонизация на личността. Всъщност, знаеш ли ти, що ти трябва да си хармонизираш личността? Добре, сега, всеки по-своему го разбира щастието, за да си радостен, за да си удовлетворен. Ага, окей. Обаче, всички ние... Чакай малко сега, тук стана изведнъж много сериозно. Като казах за хармонизация на личността и всеки се замисли. Всъщност, трябва ли ти хармонизация на личността? Задължително. Ага. Добре, а какво всъщност ти пречи да си хармоничен? Аз се замисля. Много неща. Самият ти пречеш на себе си. Аха, тук вече става по-топло. За общуването е по-приятно да има хармония. В общуването също по-тежи. В ежедневието, Ага, добре. живота. Има много дразнители. Това ти пречи да живееш в хармония. Добре. Какви други мисли има? Сега. Кой? Околните да не са съгласни с тебе. Има хора чуждото. Чуждото. О, това е много важно. Чуждото мнение. Виж, сега, аз ти предлагам, това също е една много готина игра. Да си хармонизираме личността и защо, всъщност някой би казал, какво общо има личността и моите килограми.
Има ли общо? Да, самочувствието е Самочувствието, но Хармонията освен с себе самочувствието, си, аз ти предлагам да гледаш на това самочувствие като резултат, а не като причина. Че ти ще имаш самочувствие, ако много добре комуникираш с хората около тебе, повярвай ми, ще си имаш супер самочувствие. точно. Да. И тогава, къде е връзката? И защо аз смятам, че е много важно, и сега ще го споделя с теб, и за мен е много важно да чуя какво ти мислиш, дали е така за теб. Виж, ние съществуваме в някакъв социум. И това, което сме ние днеска, ние сме резултат от това, което ние сме мислили, правили, яли, пили в последните 5 дена, 5 седмици, 5 месеца, 5 години. Съгласен си с това, нали? И ако тебе днескашната картинка не те устройва, то може да си нарисуваш всякаква друга картинка, която ти би искал, как ти би искал да изглеждаш. И към тази картинка ние да тръгнем да се движим. И вярваш ли ти, че ще стигнеш до тази картинка? Тоест, ако ти искаш картинка различна от тази, която имаме днеска, то трябва да променим нещо в подходите си. В мисленето, в храненето, в отношенията с света около нас. И тогава ние ще получим тази картинка. Вярваш ли ти в това? Да. Добре. Да. Благодаря ти, Вече другите. в храненето. Въпреки и храненето. Значи, виж, Там ни е проблема, в храненето, други няма. добре, така си мислиш Така ли си сега? Да, обаче повярвай ми, че това, което се случва във всяка една минута, то е резултат от това, което ти си заложил. Ако щеш, обърни внимание, сега ще дам една картинка, която е доказателство за това. Този тренинг, ти вярваш ли, че това първо се е случило в моята глава? Да. И аз съм материализирал тази мисъл. Срещайки се с различни хора, разговаряйки, и ние в един момент се озовахме тук. Всеки един по-своему е търсил това. Тук вече започнахме да кореспондираме с подсъзнание, но за това след малко ще отидем. Още си говорим за личността. Тоест, защо ни е нужно да хармонизираме личността си в желанието си да направим едни по-хубави тела? Казвам най-грубо. Да коригираме нашите килограми. Ето, да се обличаме енергията на любовта на първо място, да си благодарим и ние да създаваме това. Освен себе си обаче, това е много важно и първо условие, разбира се, то не е единственото. Когато обичаме себе си, защото ние любов можем да дадем на другите само тогава, когато обичаме себе си. Много е трудно ти да дадеш някому нещо, което го няма. Ще бъда груб. Ако тенджерата е празна, много трудно ще напълниш чинии.